Добро утро! Здравей, България! Отново отиваме към ТТВН. Часове след отмяната на бедственото положение там, общината отново беше наводнена, пътища, къщи, складове останаха под вода. Поройте активираха и нови свлачища, взеха и жертва. Николай Василковски включваме от една от критичните точки, село Черни вид, както ви казахме. Здравей! Здравейте, сега ще ви покажа нещо, което наистина рядко се вижда. Това огромно кално свлачище. Наистина е голямо, затова подчертавам думата огромно. Виждате, целият склон буквално се е сринал тук в този участък. Повлякал е дървета, сринала е голяма селскостопанска постройка. Перфектно доказателство за силата на водата, която е била тук във вчерашния ден. Около мен са и хората, които са били най-близо до това, което се е случило. Семейство Андреев, вие живеете може би най-наблизо. Опишете ми с две думи какво стана, колко дъжд валя, валя ли много, за кратко ли време валя, какво чухте, видяхте? Валя порой, силен порой и се чуваше пук от горе от гората. Да. И аз мислих, че някой сече дървета. И това му казах на моя съпруг, че викам някой сече дървета и дървета падат. Ама то беше, ехото беше горе високо от гората. И той каза, никой не сече, дърветата си падат от водата, която фактически подкопава дърветата. Предполагам, веднага сте излезли да видите какво се случва. Разбира се как. Веднага излязохме да видим. То не може да не се излезе, ама не можехме да реагираме. Само виждахме, само гледахме какво ще стане. И след това вече чувахме вече как много дървета започнаха да падат. И в един момент той се обади на съседа тук от среща, да. И Пачо се казва, и той веднага дойде и с идването качи се тук горе и постройката пада. Силата на природата е доста сериозна. Доста сериозна. Съдейки по сградата, която тя е затрупана от калта и от дърветата. Доста сериозно, един ужас е. Тя природата ни дава знак, ама няма кой да го чуе вече. Вече няма кой да го чуе и така. Трябва да се съобразяваме с всичко около нас. Да, няма как човек да не се чувства притеснен, живеейки буквално на метри от тази стихия. Разбира се, всеки нормален човек, всеки човек би се притеснул и то много, когато вижда такава огромна стихия. Приближава не само към нашата къща, ами то вържи и за другите къщи, които са около нас. Тук при нас е и кмета на село Черни вид. Сега виждаме нещо наистина страшно и ясно е, че тук, доколкото разбирам, няма кой знае какво да се направи. Обаче свлачищата, които са по пътя към селото, необходимо ли е някакво по-сериозно укрепване на този участък? Въобще целият път от Тетевен до тук. Необходимо е, разбира се. Значи, наистина от преди една седмица републиканският път Черни вид Тетевен е сериозно пострадал. И са необходими наистина сериозни инвестиции, но не знам дали в момента тези инвестиции могат да се правят, нали, или трябва да се изчака малко по-подходящо време. Да. Сега със сигурност едва ли в този най-влажен, мокър момент. Аз лично преброих 6-7 места, които пътя буквално е изяден от водата. Има, може би там, не съм специалист, но имаше бутнати подпорни стени, които със сигурност трябва да се изграждат наново. Със сигурност трябва да бъдат изградени отново. Да. Със сигурност. Но искам да споделя, че това ни е главния път, който го поддържа Агенция Пътна инфраструктура. Да. Но ние в Черни вид имаме сериозни щети на общинска инфраструктура. Имаме подкопани улици, които ще претърпят сериозен ремонт, за да бъдат възстановени изцяло. Да. Тук все пак по някакъв начин не могат ли да се защитят къщите от конкретно на това място? Защото виждаме, ако случайно това нещо премине пътя, застрашени са няколко къщи. Има ли вариант въобще? Не питам, без да съм специалист, пак подчертавам. За момента вариант нещо да направиме тук в тази ситуация няма. Следиме обстановката, на къде ще тръгне тези тонове земна маса, да не задръстат водостока, защото ще мине по пътя, няма да може да се минава, нали, да се преминава по пътното платно и от двете страни. Това е което можем да направим. Иначе сме уведомили всички институции, Агенция Пътна инфраструктура, бяха тук на место и с техника вчера. За момента е такава ситуация.
Да, ще използвам момента да разкажа с няколко думи и за нещастния случай, който вчера беше тук имаше в община Тетевен. Млад мъж около 20-25 години загина при съвсем нелепа ситуация в река Вит. Това се случи в района на Полатен, между Гложене и Тетевен. Мъжът при тези силни води на река Вит е излязъл за риба със свой приятел, но за съжаление е бил отнесен, буквално отнесен от придошлите води на реката и тялото му е намерено по-надолу. Казвам това не за друго, а защото хората, които излизат в подобно време при такива дъждове, при такова течение на реката, трябва да са много внимателни, за да си позволят такова нещо, да излязат за риба в такова време. Разбира се, предстоят детайли по този случай да бъдат разяснени малко по-късно, предполагам, тук в община Тетевен, но за сега това е информацията, с която разполагаме. За съжаление, втора жертва на наводненията тук в региона. Иначе видяхте, свлачището е много сериозно. За момента не може да бъде укрепено трайно, но ще се търси, доколкото разбираме от кмета на селото, вариант в близка перспектива. Хората няма как да не са притеснени, тъй като живеят на действително на метри от това място. Трябва да кажа, че това не са единствените хора. Тук има доста къщи. Селото е около 500 жители. И това, което и кмета спомена, с нарушената пътна инфраструктура, общински улици, нарушени, разрушени от свлачища, това е сериозен проблем, тъй като засяга действително доста хора. Така че, колеги, следим ситуацията в Тетевенско. Постепенно тя се успокоява, но като цяло все още, особено за пътуващите, ако пътувате в тази част на България, бъдете внимателни, тъй като дори главният път от Гложене към Тетевен все още е наводнен на няколко места. Проходиме, но е наводнен. Ники, благодарим ти, Ники Василковски. Ние продължаваме.